Русията е един от най-характерните елементи на българската народна култура. Това е традиционно облекло, което има специфично значение във всекидневните и празнични дейности на българина. Всеки регион на България има своя носия с характерни мотиви, които не се повтарят никъде другаде. В орнаментите на българската носия се вплита определен код, по който в миналото българите са разчитали информация кой от какъв род е, от кой край на страната. Дрехата е носила своето послание. Водени от идеята да запазят българщината от децата си, Силвия Георгиева и Валентина Златанова започват да изработват народни облекла за кукли. Туалетите се шият, бродират и плетат на ръка. Цялата идея започна от една счупена кукла на моята малка дъщеря и от един детски спомен за някогашните кръжоци по народно творчество. Трудово обучение. По трудово обучение. Кръжока си беше точно по народно творчество някога при нас. Така всъщност сътворих счупената кукла на моята малка дъщеря и я показах на Силвето. Дойдоха ни на гости, нали така беше? И аз, да. Бях потенциала. Да. И така, да. Така се започна. Така се започна. Да. В начинанието и решихме я да пробваме да правим нещо. Да правим заедно нещо. Българката сама изработва носиите си. Още от 5 годишна възраст малкото момиче е започвало да се учи да преде, да шие, да тъче, да подготвя чииза за сватбата си. А от 12-та си година до сватбата се учи и да бродира. Това е било най-висшето умение сред домашните занаяти. След сватбата жената спирала да бродира, докато не дойде време да учи дъщеря си. Българката за мен е била една много сериозна и огрижена жена. За съжаление, няма как да е било друго. С много сила в погледа. Така я виждам аз. В никакъв случай е смирена българка. Такова понятие няма. И се опитвам да го постигна доколкото е възможно с лицето на тия кукли. За мен българката е изглеждала красива. Винаги. Няма значение къде. Дали на огнището, дали на нивата, дали на извора за вода или с сърпа. Тя е била красива и това, и тази красота, тя е втъкавала в носиите си, в дрехите си. Всичките шивици български говорят. Те не са, нищо случайно няма в шивицата. Нищо измислено няма в нея, просто това е един език, на който малко народи могат да говорят наистина и това, което и е на нея в сърцето и в душата, тя го пресъздава на дрехите си. По същия начин Силвия и Валентина вплитат душите си в носиите, които шият. Търпение, прецизност и любов към българските традиции и обичаи съпътстват приятелките през целия процес на изработването на одеждите. След няколко опита сами да създадат кукла, майсторките решават да заложат на популярна сред децата заради нейната пластичност. Куклата трябва да ти, като я погледнеш, трябва да виждаш в лицето и че тя е направена за тая носия. Те не са просто кукли, те пресъздават етап от живота на българката, как в миналото, как се случвали нещата. Стараем се да ги правиме така. Цялото лице го изтривам и започвам да го рисувам наново, според това какво ще прави въпросната мома или невеста и така нататък. Защото ако тя е нестинарка, няма да е ухилена. Нали? Нека така си говорим, ако е излязла на мегдана с празничната носия, тя ще е усмихната. И се придава необходимото изражение, това, което аз си представям. Съответно, позата на куклата също се прави според това. Имаме възможността да моделираме тялото на тази кукла Барби. Намерили сме си начин, така че тя може да заема най-различни пози и позиции. Всички знаем как всъщност изглеждат кукли Барби. За съжаление и децата не знаят как изглеждат. И за съжаление се опитват да подражават. Ние обаче искаме да им покажем как
как може да стане по-красива тая кукла, как да бъде по-българка. Затова взех решение да променя това лице. Ако използвайки тая кукла и обличайки я в народна носия, е начина тия деца да обърнат внимание на родния си бит и култура, ще го направим и го правим. Нямате представа какъв ефект има това нещо. Излагайки ги на щанда някъде, децата се впечатляват и обръщат внимание, защото виждат познатата кукла Барби. И реагират. Мамо, виж, кукла Барби обаче е в народна носия. И ето, целта е постигната, нали? И започва още много работа по нея, по рисуването, защото когато рисуваш на ръка, някак си не става от първия път. Седнали да ги работите неща, затова се захванах. Ставам, приоткривам себе си, аз съм изключително концентрирана, много търпелива. Мога да поправим едно нещо 1000 пъти и много взискателна. Тотално и се променя лицето, с което я нарисуваш наново. И установяваш как тая кукла би могла да изглежда и доста по-естествено. Това е, както виждаме, една вече нарисувана кукла в напреднал процес на работа, но искам да се види, нали, личицето долу-горе, как съм го видяла при тази мама. Тя е има по-жизнерадостен вид на лицето, защото тя е танцорка. Тя е с празнична носия и е в настроение. Българската носия съдържа много елементи и мотиви от езически вярвания и предания. В украсите няма пълна симетрия, защото българинът е вярвал, че пълната симетрия е дяволско творение. Затова често се добавяли или изключвали елементи. Умишлени грешки, чиято цел е била да предпазва от уроки. Ето защо майсторките залагат на автентичните платове. В много голяма степен мога да кажа, материалите при нас не само са естествени, но са и от нашите баби. Когато нямаме подходящи от нашите баби материали, си намираме подходящи места, от които да ги купим. Села, антиквариати и така нататък. Скоро бях в Широка Лъка. И там намерих едни много специални менчета, например. Медни, които ги няма вече никъде. Много ги търсихме, за да се получи ефекта, какъвто трябва да е, нали, на куклата, на момата с кобилицата и сменците. Ходиш, питаш, разпитваш местните, кой ги произвежда, има ли някой, който да го прави, по магазинчетата им и все по някакъв начин някой ще те отведе до правилното място и така, до правилния човек. От един склад ги извадиха в интерес на истината тия менчета. Забравени и оставени там от много време в този размер, който нали, на нас не трябва точно, за да е подходящ за куклата. Материалите, с които започнахме всъщност, бяха от моя чеиз. Някога бабите са държали на това момата да има чеиз. И още от баба ми и от прабаба ми са събирани такива неща и когато, разбира се, според тяхното
Не, ние станах девойка и трябваше да ми се повери този чиз. И ми се отвори една огромна секция. В нея имаше какви ли не чудеси от бродираните кърпи, плетени на една кука, карета до огромните китеници и родопски такива одяла, вълнени. Имах някъде около 30 чифта търлъци. Това, разбира се, задължително е било в чииза на момата някога. И така, така започнахме всъщност с тези материали, с истинските кинари, които са ткани от моите баба и прабаба. Идеята е да възродим носията. Няма как да я възродиш, няма как тя да има този цвят и тая сила, ако тя е направена от съвременни материали. Просто няма начин. Винаги личи стария плат, ръчната изработка, вълнения плат. А как се вдъхновяват? И Силвия и Валентина са певици. Едната поп, другата народна. Свързва ги музиката. А по-късно и любовта на дъщерите им към нея. Двете наследнички учат в училище с музикален профил, народни танци и пеене. Майки и дъщери взаимно си придават емоциите, които носят автентичните български песни и хореография. За детайлите по носиите търсят информация в интернет, музеи и библиотеки. Носията, която сме си избрали, че ще правим, си има своите си части. И всички ризи са различни в различните етнографски области. Обличаме ризата, виждаме горе-долу започва да придобива, нали, някакъв вид, както е в случая тази красавица. И след нея започваме вече да закроим съответния тип сукман, съответната връхна горна дреха. Тук в случая тази красавица съм решила да я направя в софийска народна носия с техните бели гайтани. На машина направен гайтана става дебел, като за голяма дреха. Ние, за да го пресъздадем това нещо на куклите, си го правим на ръка. Плетем го на плитчица, правим си синджирче на една кука или пък се навива така. По самата бродерия на дрехата на българката, това нещо си личи. Дали момата е мама, дали момата е годена вече, дали е женена, от коя страна на главата се завързва кърпата, това също има значение. Тук плета, ето го, чорапчето на моята жатварка, защото тя ще бъде жатварка. Защото сламата много боде. Това ще бъде шарено чорапче, оплетено на две куки. В случая при нас ги правиме горе-долу до колянцето. Или пък може да се изплете от един цвят чорапчето и върху него да се бродира. Ето ни го вече. Готовото чорапче, което е нашарено, оплетено, трябва да се съшие, трябва да се приберат всички излишни конци. Съответно така ще бъде поставено на кръчето до коляното. След чорапките
когато досиета е изцяло готова, като финален штрих, аз правя цървула. Нали? Е, така изглежда. Готов, долу-горе, много мъничък. Материалите са различни. В случая го правя от такава кафява, изкуствена кожа е тази, само за да го видите. Но в принцип може да се направи от велурена, естествена кожа, тъничка трябва да е естествено, за да може да това мъничко нещо, без кълъпи и така нататък, да се ушие. Размерче съм си направила като кройчица, за да става малко по-бързо. И общо взето, грубо се очертава тя. Това е молив от на дядо ми, само искам да покажа. Има различен начин на завръзване при цървулите, на ушиване. Това е един от тях, начина по който аз ги правя. На око си правя едни ушички, които всъщност се правят допълнително при истинския цървул, като гайки големи и се зашиват от вътрешната страна. Това тук нещо е муцунката на цървулчето. Варианти за ушиване има всякакви. Ще го наберем, за да изглежда така, както трябва да изглежда. Но по принцип тук са се правили ни прорези, на които се е нанизвала каишката. Пристяга се и се увива около глезенчето и се завръзва. Така се е правило. Нали някога. Едни от традиционните накити на българката са пафтите или още чапрази. Пафти на територията на България са се ковали още през 9-10 век, като масово са се произвеждали по време на Второто българско царство. По размерите варират от съвсем малки с големината на плочка, колкото монета, до такива с размери 20-25 см в диаметър или на дължина. По своята форма те биват продълговати, правоъгълни, кръгли. Пафтите се изработват от кована мед или друг метал. На накитите се е гледало като на средства за защита от лоши сили. За някои от носиите си правиме пафти или чапрази, така наречени. В случая използваме пластина месинг. Може и от мед да се изработват. Малко по-трудно е работата с меда. И като начало рисува се, имаме си шаблонче, с което се изрисува пафтичката. И след това я изрязваме. Тя може да варира в размера, разбира се. В действителност казвам, както и при нас. В случая тази е средна по големина пафтичка. Всяка е различна от другата. Понякога гледаме конкретен модел, понякога просто импровизираш. Те са били страшно богато украсени, изковани, имало е маниста по тях. Аз лично все още не съм намерила толкова малко манисто, което да е съразмерно с този размер пафтичка, с пиронче или някакво остроуречи. Я обковавам по края, за да може да се да стои по-естествено.
След това може да се изреже още едно парченце от пластинката, да се сложи вътре, ето както е направено тук, за да пресъздаде оная форма, изпъкналата, истинската на павчичката. Финалът при изработването на куклата сувенир е прикрепенето ѝ към дървена поставка. Жатварка, кюстендилка, родопчанка, шопкиня са част от куклите, създадени от Силвия и Валентина. Това е тип вериговска носия. Значи Веригово е селото на моята свекърва, което сега е квартал на Хисара. С тази разлика, че моята носия е направена от по-светъл плат. Техните на платове са по-тъмни и такива, иначе горе-долу съм се старала да запазя орнаментиката. Те са тип рокля, така се води. Престилката е кадифе задължително и техните престилки са много красиво бродирани. Държах ризата да бъде избродирана, защото техните ризи са много богато бродирани и на това малко ръкавче, така горе-долу да се вижда бродериката. Исках да направя една красива принцеса, кралица на розата, защото я правих точно по това време, когато беше празника на розата. Това е кюстендилска носия. Стар вълнен плат, много стара вълнена престилка, която отрязах, за да създам нейната. Какво? Тая носия, за нея какво е характерно, че всъщност богата е окрасна на деколтето и на ръкавите. Количеството на сърмата в тая носия всъщност се показвала това колко заможно семейство идва момата или момичето. И колкото е по, например, долната и горната част на ръкава, когато са събрани, значи толкова по-богато е било семейството. Моята не е от най-богатите семейства, очевидно. Ризата е кенарена, домашно такан плат. По правило така се е изработвала. По правило и не е била избродирана ризата, била е чиста. Предпочитала се е даже не ръчната дантела, не ръчно плетената на една кука. Шита дантела е била предпочитана. Има нагръдник, който също е много важна част от този костюм. Той се прикача вътре към носията. Всъщност, шивицата в носията на българката е разказ как са се случили светът, боговете, мъжът и жената. За да бъде разчетен кодът, е редно да знаем какви са били представите на старите българи за света. Ето този интерес към историята, традициите и обичаите ни, който се породи и у вас, искат да предизвикат у най-малките Силвия и Валентина.